Ето, много як кефал, към 45 см може би. Откачих воблера от устата на кефала, за всеки случай. Ето го. Много як тупарлак. Да, ето, окомера не ме лъже. 45, 6 и 7 см е кефала. Така, приятели, ето го кефала, страхотен кефал, голяма буца, 47 см. Удари само минал 5S на равномерна проводка, замятане напречно на течението и след 5-6 оборота зверски удар. Страхотна риба, която сега ще върна обратно в маришките течения. Ето го, господин кефал, много як. Време е да хвани и пусни. Който хваща и пуска, той печели. Емоции, снимки, лайкове и още какво ли не. Ай, време е за втория кефал. Да видим колко ще е голям. И така, втория кефал, отново на същия воблер. Този път върви много по-тежко. Много по-тежко върви, бас. Много яко надвърви. Вижте колко е. Охо! Голяма буца. Дано да не ми се откачи. С тия лиготи, къде ги правя. Ела тук, ела. Охо! Само минал 5S действие. Отново разцветката, малкото кефалче. Дали е трофеен кефал, дали ще си го подобря. Личният рекорд от 55 см. Уха! Ами не, може би е същия като размер. 50-ка, 45-50, да, не повече. Няма да е нов личен рекорд. Сега ще трябва да го кепна обаче. Изключително бълган. Опа! Видяхте ли къде е въблера? Ето го. Ето го въблерът. Айди в кепа. Ето го. В кепа. Поредния красавец. Да, така като гледам, 47-8 см. Ето. Оха! Утото на кефалите днес. Просто втори брутален кефал в рамките на 10 минути. Отново. Само минал 5S. С цвят кефал. Явно големите кефали обичат да ядат малки кефали. Ето е буцата. Вижте къде на ръбчето се е зашил. Страхотен кефал. Оха. Вижте каква опашка. Това май не съм го хващал. Ей, такива кефали на Марица си правиш густото. С такива брутални риби. Ето. Каперка. Страхотен. Абе, откъдето и да го погледнеш, кефала си е 50-ка, бе. 49,9 мм. Кефалската фиеста от вчера вечерта продължава и днес сутринта. Вече сме малко след 6:30 и аз съм с втори трофеен кефал, този път 50 см. Слънцето вече изгрява, ето го тук се подава и зад върбите. Обаче хубавите кефали продължават. Да видим до кога. Може да ми е последната риба, може и да не ми е последната. Може още един такъв да последва. Ще видим. Който мята, хваща. Който пуска,
също хваща. Ето е голямата буца. Подготвяме за отплаване. Да го побутна малко. Готов ли си? Готов си. Да. Ето го. Бавно и тежко. Чао. Няколко думи за воблера Биач. Само минал 5S, един от любимите ми воблери за риболов по река Марица. Особено успешен. Ловил съм всичко с него. Щуки, сомчета, кефали, костури. Този воблер има страхотна игра на равномерна проводка. Тогава се изявява като тип кранк. А започнете ли да го туичите, става туичинго воблерче и тогава всички костури и щуки да му мислят. С него съм улавял хубави, добри щуки. Това е воблер, от който може да очаквате всичко. За този размер 5 см просто е много уловист. Както много пъти съм споменавал в моите публикации, запазената марка на воблерите само са кожите с естествени цветове. Вижте го как е фолиран, така че да прилича на ранено кефалче. Имитацията просто е зашеметяваща. Разбира се, има разцветки, наподобяващи оклеи, лешанки, костури и какво ли още не. Просто за мен тези воблери като цена, качество и успеваемост са на много високо ниво. Много хора от вас ловят с воблерите само и знаят, че те са просто една класика в спининговия риболов. Още от 90-те години, от така да се каже зората на спининговия риболов в България, когато много малко хора са практикували този начин на риболов. 5 см размер е с тегло от 3,5 грама. Преди беше 5 грама, сега грамажа падна до 3,5 грама. Какво са променили? Не знам, но като кастинг средна дистанция, добра успеваемост. Третия номер, отново на същия воблер, замятане и почти моментален удар. Дуса. Този също е добър. Трети кефал на 3 юли. Отново голяма буца. Добре е взел воблера. Ела тук. Само тия лиготи да не се откачиш. Охо, страхотно. Ето го кепнат. Ето. Отново. Само минал 5S, раненото кефалче. Просто ги пръска днес сутринта. 3 юли, 3 кефал. Айде, избяга. Браво! Докато се лигава и изчезна кефала. Нищо така иначе тя да опусне. И така, рибарчета, докато се лигава да правя видео-мидео лала-бала, кефала избяга от кепа. Видяхте го как изчезна с 200. Просто с този воблер днеска ги разцепвам. Само минал 5S, днеска просто ги убива, пръска ги. Трети кефал на 3 юли.
Страхотни риби просто. Къде ги наварах тук? Очарован съм. Обичам, когато реката ме награждава с такива риби. Надявам се вие да правите това, което и аз правя, да се кефите на риболова, а не просто да ходите и да бивате рибите. Ама в буквалния смисъл. Да видя сега какво ще случи. Ще имам ли още един такъв брутален кефал близо 50 см. Вече 7 часа, 3 такива кефала имам. Мога да си ходя, ако искам повече. Няма какво да искам повече. Ама пак ще продължа с риболова да видим докъде ще стигна. Мога ли повече? Винаги мога повече. Как да не мога повече? За шоуто ще пробвам още тук. Не знам какво да правя сега. Имам достатъчно време. Събота, неделя се оказа, че кефалски уикенд. Страхотен кефалски уикенд. Ето го. По-малък е от предишните като че ли. Обаче пък много хубав вода. Къде отиде, бе? Ела насам. Ела. Ето го и този токмак. Здрасти. Буца номер 4 е с мерки 47 см и малко. Ето ни отново много як кефал. Четвъртия як кефал, който ловим за днес сутринта. Вече сме малко след 7:20. Айде господин, номер 4 буца на 3 юли. Вече си готов да отплуваш. Хайде. Малко отклонение от риболова. Искам да ви покажа новата генерация кефали. 3 юли сме, в река Марица рибките тепърва започват да се люпят. Това е едно доказателство, че влиянието на вецовете от каскадата до Спадвача и Тополница влияе на съдържането на хайвера, на излюпването на рибите, изцяло на целия размножителен сезон на рибите. Ето вижте ги какви са маници тези. Тези, които тук ще започват да се учат да плуват. Най-вероятно са излюпени преди 2-3 дни. И от тия някой ден някой ще стане 50 см кефал. Все пак позволих си за статистиката да го премеря. Помера не ме излага. Вижда се, че фалчето е около 41 см.
искам да ви покажа с колко падна нивото на река Марица днес. Само за около 3-4 часа. Вижте докъде беше водата. Сега е горе-долу 9-10 см надолу е водата. Доста пада. Фал номер 6. Голямо дърпане. Да, виждаме рибата. Страхотен. Просто вижте го. Да. Този е 50-ка от всякъде. Да. Кефал номер 6. Този е по-голям от предните два. Днешният риболов повече от успешен. Като има такива топалки, какво ти трябва? Оха! Ела тук, много силен. Много силен, вижте го къв гръб ми. Да. И така, кефал номер 6. Ето бордюра. Просто уникален. Следващия бордюр. Абсолютно торпедо. Абсолютно торпедо. Отново ловлерчето само минало. Раненото кефалче. Wounded Dice. Даде добър резултат. Отличен. Повече от отличен. Просто безмилостно е захапал малкото воблерче. Ето цялата му прелест. 48 см, 47-48, обаче вижте го какъв дебелан е. Просто уху. Дебелак. И така, рибарчета, часа вече 8:30. Подминава, а вижте, аз продължавам да ловя страхотни кефали. Това е кефал номер 6, 47-48 см дължина. Отново на същия воблер, само минал 5S. Не кефалче цвят. Просто уникален риболов днес. 6 риби, всичките са просто такива топузи. Това просто не се случва всеки път. Уникално преживяване. Кефал номер 6 на 3 юли поема обратно към реката. Готов ли си? Вижте къде застана под тревите отдолу. Вече подминава 10 часа. Жегата настъпва. Вече не се седи на реката. Ударите също поспряха. След последния 6-ти брутален кефал имах още 2 удара. Те подръпвания по-скоро, обаче рибите не се зашиха. Смятам да се прибирам вече, че много ми е жега. В принцип юли месец, началото на юли са едни от най-горещите дни в годината. Ще се прибирам да почивам. Риболова беше брутален. 6 риби между 41 и 50 см. Всичките бели, охранени. Всички взеха на воблер тип минол. Ударите бяха просто брутални. Видяхте какви риби успях да ловя, видяхте коя е успешната примамка. И така, приключва този кефалски уикенд. За мен е повече от успешен.
И за финал на видеото един кратък последен обзор на успешните примамки, тактики и проводки. Ето целият арсенал за камарица. Знаете, без борщчето не излизам. Комари, кърлежи, дори помага срещу тигровите комари. Просто напръскате ли са, изчезват. Вчерашния излет успешната примамка беше Фанатик Larva 3 инча, цвят 0,22, 6 грама глава. Успях да закова трофеен кефал с габарити 52 см и един по-малък 45 см. Като успешната проводка беше не само просто да изтичаш силикона, да го ставиш да се носи течението, но и да му вкарваш твичове. Имах 5 удара, но в края на краищата хванах само 2 риби. Днес сутринта, на 3 юли, започнах с повърхностните примамки, като заложих на малкия пенсил на Storm Gomoko пенсил 45F. С него имах няколко яки подгонвания и удари още на първа зора, обаче рибите се разминаха с него. После имаше проследяване, след което активността на повърхността на водата спря. Така не успях да реализирам някаква сука с малкия локър. След неуспеха ми да заловя някоя риба на повърхността рано сутринта, заложих на воблерите, като първи избор от тази кутийка бе само минул, ето в този цвят, лот WOD или Wounded Dice, преведено на български, ранено кефалче. Ударите бяха безапелационни, на равномерна проводка, като замятах напречно на течението и оставях малко воблера да се изтича по него, без никакви твичове, само равномерна проводка. Рибите удариха безапелационно, зашиваха се както на задната тройка, така и на коремната. Просто това малко воблерче днес ми донесе 6 страхотни риби и един страхотен неделен риболов на кефал по река Марица. Ами това е от мен. Надявам се рибите, които съм ловил днес, да са ви изкефили на макс. И с това приключвам днешното влогче. Може би стана малко дълго, но пък имаше много екшън. Много кадър се заснеха. И така. Чао, рибарчета, и до нови срещи. Пак ще се видим и пак ще ги ловим заедно тия пусти риби.